как се казваш? Веско, Откъде си? от Свиленград. Защо си тук днес? За да спечеля. А кое е по-важно, да станеш шампион или да участваш? И двете. А вълнуваш ли се? Да. А притесняваш ли се? Не. Здравей, Александър. Кажи ни откъде си? Аз съм от София. Идваш от София на турнира по ментална аритметика Ама Къп 3 в Пловдив. Днес е денят на битките на сцената пред цялата публика. Кажи ми, готов ли си? Аз съм готов. Готов си да грабнеш шампионската титла? Да, готов. Пожелавам ти го. Кажи ми каква е твоята тайна за успех в менталната аритметика? В менталната ми аритметика че много обичам да смятам. У дома си смятам там по менталната и ставам все по-добър и си смятам допълнително от катинарите ми и любимото ми е моята тайна, че си смятам от катинарите и се упражнявам. Чудесно! Поздравявам те за това. Явно, че това е движещата сила напред. Кажи ми, ако днес станеш шампион, на кого ще си благодарен най-много? Най-много ще съм благодарен на... Може би на треньорите си, на мама и на тате, които те подкрепят винаги? На мама и тата и на треньорите. Чудесно! Благодаря ти, пожелавам ти успех днес и да грабнеш шампионската титла. Благодаря. Здравей, как се казваш? Откъде си? Какво е чувството да грабнеш медал? Каква е цената да грабнеш медал и да участваш в това състезание и да спечелиш медала? Притесняваш ли се? Не. А беше ли уверена в себе си? Да. Точно така трябва. Ще се видим ли в Казанлък? Да. Как се казваш? Стоян. Откъде си? София. Какво е чувството да си шампион? Участвал ли си в битка до сега на сцената? Да. Беше ли трудно? Не. Каква е цената да станеш шампион? Да тренираш усилия. Точно така. Ще те видим ли в Казанлък? Да. Как се казваш? Фил Колев. Откъде си? Добрич. Какво е чувството да станеш шампион? Много хубаво. Беше ли ти трудно на битката? Малко. Каква е цената да станеш шампион? Почти всякакво. Как се казваш? Откъде си? Добрич. Какво е чувството да си шампион? Беше ли трудно на битката? Беше. А каква е цената да станеш шампион? Много голяма. Трябва да вложиш много усилия и да се влагаш много в домашни. Точно така. Ще те видим ли в Казанлък? Да. Как се казваш? Аз се казвам Радост. Откъде си? От град Добрич. Какво е чувството да си шампион? Много съм щастлива, че взех първото и шампионското място. Беше ли трудно на битката? Да, аз малко се притеснявах, но го преодолях. Браво на теб! Каква е цената да станеш шампион? Трябва много да се трудиш. Точно така. Ще те видим ли в Казанлък? Да.